Здравейте! В днешното видео съм ви подготвила кратка 5-минутна практика, с която да отворим заедно тазобедрената част. Нека докоснем стъпалата едно към друго от вътрешната им страна, изтегляме леко напред и поставяме длани върху коленете. Залюляваме се вляво, вдясно, като с всяко коляно доближаваме земята. Можем да си помагаме с длани да доотпускаме коленете надолу. Масажираме тялото и се наслаждаваме на усещанията. Прибираме стъпала към себе си, като ги обхващаме с длани или обхващаме глезените. Правим поза пеперуда с леки пърхания на коленете, нагоре и надолу. Стараем се движенията да са симетрични, отпускайки коленете все по-надолу към земята. Гръбначният стълб остава издължен, работейки върху правилната ни стойка. Успокояваме движенията, поставяме длани върху коленете и отпускаме надолу. Ако коленете идват високо нагоре, помагаме си с лакти, ако са потънали, използваме дланите. Без да насилваме, без да правим резки движения, оставяйки се всяко издишване да ни помага да навлизаме по-дълбоко в позата. Следим си лицето да е спокойно, а ако има напрежение изписано върху него, улесняваме изпълнението на позите, в които сме. Издигаме коленете, прегръщаме краката, обхващаме с всяка длан противоположен лакът и се свиваме сякаш на кълбо. Челото приближаваме към коленете и задържаме. А ни помага да успокоим усещанията в долната част на тялото. Издължаваме гръбначния стълб и преминаваме към поза двоен гълъб. Поставяме ляв крак, десен върху него и с помощта на длан отпускаме коляното надолу. Краката оформят триъгълник, застъпвайки стъпало с противоположно коляно. Издишвайки се, отпускаме напред и надолу и ако успеем с гърди и корем да докоснем крака, леко притискаме, засилвайки разтягащия ефект в позата. Ако двоен гълъб все още ви е трудна, винаги можете да останете в предходния вариант, да си помагате с длан да отпускате коляното на десния крак надолу. Бавно прибираме длани към себе си, издигаме се нагоре и разменяме краката. Поставяме десен крак отдолу, ляв отгоре, застъпваме си ляво стъпало с дясно коляно. По възможност насочваме пръстите на стъпалата напред, така че да оформим 90 градуса на нивото на стъпалата и глезените. Тук отново можете да си направите леки движения вляво, вдясно, които ни помагат да се отпуснем. Задържаме още миг. И бавно прибираме длани към себе си. Издигаме се нагоре, преминаваме през колене и изтегляме стъпала назад. Приготвяме се за поза жаба, погледа е насочен надолу. Започваме да раздалечаваме коленете и отпускаме тялото надолу. Пръстите на стъпалата насочваме навън в противоположни посоки, като отново оформяме 90 градуса на нивото на стъпалата и глезените и на нивото на коленете. Можем освен длани да отпуснем и лакти към земята. Отново да затворим очи. Ако сте навлезли достатъчно дълбоко, можете да поставите дланите една върху друга и да подпрете чело върху ръцете. В случай, че сте обърнали глава в едната посока, направете го и в противоположната. Усещаме как вътрешната страна на бедрата постепенно доближава земята. Издишване след издишване, навлизайки все по-дълбоко. Можете да останете по-продължително за 1, 2 или дори 3 минути и да се издигнем нагоре.
Ще седнем върху петите и ще си направим няколко преминавания от лявата дясната страна на петите, така че да успокоим усещанията в тялото. Поставяме длани върху коленете, заобляме гръбнака назад, прибираме брадичка към себе си и задържаме. Ако сте решили да останете по-продължително време в жаба, направете си същите тези движения в ляво и в дясно, успокоявайки долната част на тялото. Благодаря ви, че бяхте с мен и се надявам да се видим съвсем скоро отново.